Продължаваме с дихателните техники. Това е второто видео. В него ще представя дихателни техники, които са успокояващи. Отново сме в удобна позиция, седяща. Можем да сме в сидхасана или в лотос. Важно е да ни е удобно и да няма насилие в позата, не се подпираме на петите. Ще започнем с уджай дишане, което е известно още и като дишане на победителя. Позицията я уточнихме, седяща, удобна, гърбът е изправен, неподвижен, ръцете подпираме гърба на китките в коленете, палците и показалците са в Джаладара Банда. Стягаме трите банди. Това ще рече, че стягаме в областта на перинеума. В слънчевия сплит държим изправено, раздалечаваме таза от гръдния кош и брадичката към Джаладара Банда. Показалците и палците в Джнана мудра. Затваряме очи и се вглеждаме навътре. Може би е важно да кажа, че за уджай дишането то всъщност проветрява белите дробове и отстранява сластта. Дава издръжливост, успокоява нервите и тонизира целия организъм. Ще направим 3 пъти по 12 повторения. Поемаме бавно дълбоко въздух. Непрекъснат да е дъха, през нострите се вдишва, през нострите се издишва. Създава се ще създадем една контракция в гърлото, която ще спомогне вдишването и издишването да е шумно. Изпълваме белите дробове в горната част, без да издуваме корема. Започваме. Издишваме напълно и вдишваме. Ще продължим с дишане Брамари, което като техника много наподобява уджай дишането, като разликата е, че при издишване
издаваме един жужжащ звук. Почти само ние си го чуваме. Отразява се на непцето. Важно е да си представяме при издишването как звука преминава от гърлото към ушите и нагоре. Брамари е много подходяща техника в случай на безсъние. Можем да го направим и като запушим ушите с палци. Просто притискаме хрущялчето леко и слагаме пръстите върху челото. Можем да направим 12 цикъла на Брамари. Ще продължим с Шитали Пранаяма, което е известно и като охлаждащо дишане. Да почиства тялото и прави ума готов за медитация. Може да се прави в два варианта. С изплезен език през устните във формата на фунийка. Или другия вариант е с език опрян горе в непцето, като през цялото време устата остава във формата на буквата О. Дишваме през устата, сякаш през сламка, и издишваме през носа рязко. Чрез използване на езика стимулираме вагус нерва. Отново сме в поза Сидхасана. Гърбът е изправен и неподвижен. Ръцете в Джнана мудра. При вдишване главата може да е в изправено положение, при издишване в Джалаудара банда. Повдигаме главата. При издишване. При издишване сме в Джаладара банда, а при вдишване повдигаме главата нагоре. Този цикъл го повтаряме в рамките на 5-10 минути.
Това беше от мен. Продължавам с любов и отдаденост в изпълняване на всички асани и пранаями, които научих. Благодаря ви много за прекрасния курс, който сте създали, за подробните обяснения и за цялата любов, която възпитавате у нас, вашите ученици, и с тази любознателност, с която ни заразявате. Вие ще сте част от мен от тук нататък. Много благодаря още веднъж и продължавам с любов моята отдаденост към йога.